Здравейте! Аз съм Магдалена Ангелова. Аз и моят екип, първият град, който посетихме от европейския тур е Лондон. И в следващото видео ще видите презентацията, която имахме в културния център. Аз се казвам Магдалена Ангелова и съм клиничен психолог по образование с психоаналитична перспектива и съм дълбинен терапевт, занимавам се с психотерапевтична работа и правя различни обучения и семинари на различни теми, свързани с психология на мъжа и на жената, с семейните отношения, връзката с женската психология, как ние да разгърнем различни деца в себе си, да се свържеме с нашата автентичност, защото аз смятам, че ние жените в желанието си да бъдем по-реализирани, по-утвърдени, загубихме малко от женската си сила и повече влязахме в мъжкият протест и в мъжката енергетика. И това, за съжаление, от една страна ни носи удовлетворение, защото показахме борбеност и успеваемост и се реализирахме, но от друга страна ни носи и така. Защото ние не можем да успяваме само през мъжката енергия, просто защото не сме родени в телата на мъже. И загубихме това да бъдем по-нежни, по-спокойни, по-толерантни, по-приемливи. Загубихме възможността да се усмихваме. Забелязвам страшно много жени, които вече са прекалено сериозни. Забравиха да се усмихват. Толкова много неща сме взели да носиме на гърба си, че от тази тежест и от мислите за това колко много неща трябва да свърша или какви още съм пропуснала, забравихме да се усмихваме. По една статистика, която е направена, едно от нещата, които мъжете ги карат да се обръщат към жените, да ги избират и да се привличат и да ме хубаво около тях, кое е мъже? Усмихнатите жени. Нито един мъж не се чувства комфортно, когато стои и пред него или до него една мрънкаща жена, една незадоволена жена, една жена, която каза само той какво не е направил, какво не е разбрал, колко неща е пропуснал, как тя вижда по-скоро негативната страна на живота и се страхува от нея и е станала толкова сериозна, толкова по някакъв начин чак студено стерилна, че мъжете започват да се загубват и те самите не знаят по какъв начин да се приближават към нас или самите те се блокират. Така че жени трябва да се върнем към това да бъдем наистина повече усмихнати и да показваме радостта от живота, независимо от това колко ни е трудно, защото знаем, че живеем във време, в което е прекалено динамично, прекалено несигурно, прекалено изискващо. Да, така е. Това не може да го променим. Просто трябва да преминем през него, но без да загубваме доколкото можем себе си. След дипломните квалификации, които аз имам и които ги вкарвам в моите семинари като инструменти за работа, като начин за практика, аз съм NLP мастер практик. За тези, които не знаят точно какво е това, това са методи, които се занимават с изследването на нашите мисловни модели и програми, с това как ние може да бъдем лидери на ума, с това как да се преборваме с някакви травми, които стават отпечатък на психоемоционално ниво в нас, как може да се справяме с ограничаващи модели и вярвания, които всички от нас ги имаме, просто понякога по-скоро им рубуваме на тези ограничаващи модели и вярвания, но има начин, в който ние да ги изследваме, да знаем какъв е техният процес и ние осъзнато, използвайки знанието на NLP, да променяме тези модели, които установим, че не са здравословни или не са полезни за нас. И в тази връзка много от хората ме питат какви са темите, които аз работя, какъв е фокуса на моята работа. Аз съм избрала няколко теми, върху които съм се фокусирала, защото смятам, че те съставляват целостта на човека, от която ние имаме нужда да имаме познание. И едната част е свързана точно с това управление и лидерство на ума. Е една от темите на обученията, които правя. Тук точно говорим за това как работи съзнаваното, как работи подсъзнанието, как да използваме ресурса на подсъзнанието, да знаем как може да програмираме нашето ум, как да бъдем лидери на нашето, как да изследваме нашите мисловни програми, как да ги променяме, по какъв начин ние да създаваме нашата реалност, чрез начин на мислене, през определени думи, които да използваме, анализата на тези думи, как въздейства върху нас.
да може да изследваме себе си в по-голяма дълбочина, през сетивните системи, които имаме, защото ако всеки един от вас се замисли как приемаме и обработваме информация и как я запазваме в себе си, всичкото минава през 5 сетива. Имаме неща, които виждаме, чуваме, усещаме през тялото, чувства, емоции, вкус и мирис. В един спомен присъстват една голяма част от тези неща. Така че тези преживявания преминават през сетивата и ние можем да черпим информация от тях. Именно това е част от работата през NLP, които могат да се правят. Или така още наречената ефективна комуникация. Какво значи тя? Има разлика между това да общуваме ефективно и неефективно. Защото в много случаи неефективният процес е свързан с това, че ние обвиняваме другите. Той не е направил нещо, затова аз съм нещастен. Те не са ме разбрали, затова се чувствам провален. Шефът не ме е повишил, въпреки това, което правя, и затова аз не се чувствам утвърден. И виждате тук фокуса къде е, все някъде навън. Днеска мъжа ми не ми се усмихнал, затова съм нещастна. Не ме е донесъл цвете и аз се чувствам незачетена. И винаги виждаме все едно някой друг ни е виновен, някой друг не прави неща, които искаме. Това не е ефективното поведение и това не е ефективната комуникация. Защото така какво правим? Губим връзката със себе си. И не случайно името на европейския тур, който обявих за пътя, който преминавам сега през Лондон, след това в Рим, след това ще ходим в Мадрид, в Виена, е точно силата е в нас. Да може да върнем фокуса отвън, който толкова много го изсипваме, да го върнем вътре в нас. И да поемем отговорност, защото най-лесно е да се оправдаем с другите. Но другите не са длъжни. Нали? Никой не ни е длъжен. Ние на кого единствено сме длъжни? На себе си. Така че силата е в нас, ние поемем отговорност за нас, ние творим живота си хубав или лош. Изборът е в нас. И понякога нас много ни боли, когато видим наши близки, които се провалят в живота, които са нещастни в живота си. Докарват се чрез работа и чрез натоварване, и чрез поведение, чак до физическо разболяване. Да, на нас не тежи, да, на нас не боли, но ние не можем да направим нищо вместо този човек. Той трябва да пожелае да се промени, той трябва да пожелае да оздравее, той трябва да пожелае да достигне до някакъв друг процес за себе си. Ние вместо него не можем да го направим. И тази неефективна комуникация може лесно да обърнем обратно. Каква е ефективната комуникация? Когато говорим през аза. Аз чувствам, аз мисля, аз така разбирам, аз не съм сигурен, аз съм радостен, аз ще взема решение за това, ще поема отговорност, независимо от това, откъде ме доведе пътя. Защото има много ситуации, в които даже такъв, ние вече стана такъв случай, дето го разказвам един и същ, нали, през опита на клиентите, които имам. Една двойка, които идват при мен на терапия, за семейна терапия, и работейки за подобряване на отношенията между тях, ще ги изпращам на почивка. Двамата да останат нещо като намеден месец, нали, да преживеят интимност, сплотеност, да останат един с друг. И всичко беше много чудесно, те тръгват, мъжът работи, тя не работи. И неговата работа е по-натоварена, с много заети кредити, той гледа да ни я натоварва, като изподеля абсолютно всичко, защото тя почва прекалено много да се притеснява. И вижте как от едно добро намерение може да се получи едно негативно зло следствие. Тръгват те заедно в колата, пътуват и тя е романтично настроена, много щастлива, защото те са тръгнали вече заедно, ще прекарат време. В този момент по радиото пускат тяхната песен, на която те са запознали и са целунали за първи път. Тя става двойно по-романтична и каза сега той в този момент ще ме хване за ръката, ще ме целуне и ще е толкова хубаво, защото отдавна не сме били заедно. И тя чака. Нашия гледа през прозореца. Той нито е чул музиката, нито е видял обърнатата готовност на жена на него. И тя стои точно 1, 2, 3, 4, 5 и почва избухване. Знаех си, ти не искаш да ходиш с мен никъде, защото ходим при маги. Маги ти каза, че ти трябва да отидем някъде. Ти за да покажеш, че
че се грижиш нещо за двойка, да съгласи да тръгнеш, ти дори не ме поглеждаш на къде гледаш. Аз знаех, ето, и ти въобще не разговаряш с мен. Даже аз имам и съмнение, че имаш любовница. Той се обръща и казва, сега това за какво го правиш? Тя казва, как за какво? Защото ти не ми обръщаш внимание, защото по никакъв начин ние не общуваме. И аз си мислех, че ти ще ме целуниш и ще ме хванеш за ръка, но ти нищо това не направи. Ти ми чуваш ли нашата песен? Той каза, не чувам, но ако не говориш така, наистина се приберем. Той вече е ефектиран и мъжът, когато жената подходи така към него, той не може да се свие и да каже, да, миленко, ма разбира се, ма къде блея през това прозорче? Ма аз не мога ли си отпуша двойно ушите да чуя, че е нашата песничка, миленко? А той не може да стане женска трансформация. Логично е, когато тя вземе мъжката функция да го скастри, да го схапе, да го сдъвче, той не може да остане изплют. Неговата мъжка енергия роля е да се защити. Все пак той е мъж, да ние трябва да говорим малко по-мекичко, по-толерантно. И те се скараха и ми звънят и казват, връщаме се, вика до вечера, последния час, искаме да дойдеме, защото те пак ще тръгват да се разведат. Аз тъкмо ги закрепих и им изтеглих документите за развод, а те пак се разправят. Идват и аз казвам, добре, какъв е проблема? Какво стана? Всичко беше много добре, като ви изпратих и тя ми разказва този случай. И аз се питам, добре, тук е много важно това да го разберем. Значи за тебе е било важно кое? Целувката, защото тя каза, аз исках той да ме целуне, аз исках да имаме целувка, той да ме хвали за ръка и така да стане по-романтично. И аз казвам, добре, за теб е важна целувката и хващането за ръката ли? Това е ли за теб символа и белега на любовта и на обърнатостта към теб? Тя казва, да, аз това ли искам това да преживея, но то не ми се случва. И аз казвам, добре, но защо ти не го направи спрямо него? Нямах отговор. Ако ти е важна целувката, че ти изпитваш удоволствие от целуването с този мъж, ако на теб ти е важно да усещаш сигурност и присъствието на този човек и нежността през хващането за ръката, за теб ти е важно кое е чувството, преживяването, защо ти не го направи? Няма отговор. Тя иска той да го направи. Това не е ефективно поведение. Това е его-комуникация. Его-отношение на контрол. Аз да го сконтролирам него. Той да го направи. Защо? Ти повече ли си от него? Или той е по-малко от теб? Никой не е длъжен. И ако за нас е важно точно преживяването на нещо, силата е в нас. Поемете отговорност, направете го вие. И аз си казах, ако го беше целунала ти, ако го беше хванала на ръка ти, можеше да видиш какво друго можеше да се случи. И когато искаме нещо да не се случи, за съжаление зацикляме в това, не искам аз да го правя. Искам някой друг да го направи вместо мен. Ако може детето да не ми създава проблеми, ако може детето като каже да стане веднага да стане. Като му каже да се обличе, веднага да се обличе. Като му каже, че сядаме за вечеря, той вече да е готов. Даже без да каже, ако може да се измил ръце. След това, ако може, аз да се върна от работа, не три пъти да повтарям да си пише домашните, вече да ги е написал, вече да е готов, да си мил ръцете и да чака да се на вечеря. Точно като на реклама. Добре. Ако това искаме да се случва, какво става с нашето дете? Вие искате вашето дете да бъде точно това, което вие искате то да не бъде. Противоречие. Вие искате детето ви да е самостоятелно, иска да може да има различно мнение, иска да бъде инициативно, искаме да бъде креативно, искаме да бъде не овцемислещ, нали? Искаме то да може да заявява себе си. Искаме, ако някой му налага нещо на него да не му харесва, то да каже не, то да постави граница, то да се отстои, то да се защити. А в същото време ние правим обратно. Ние не му даваме да ни казва не, ние искаме винаги да се съобразява с нас,
Като идват майките при нещо, основно майките, ми вече татковци идват, за което съм изключително благодарна. Това е един наш татко, който дойде да си знам. Имахме много интересно преживяване с него, защото той е близо. И аз към сега започваме темата за мъдрото родителство, психологията за връзката с децата, и каза: стоп! Аз само искам да попитам, вие деца имате ли? И аз казвам: да, имам. Тогава ви разрешавам да продължите да говорите. За което ти благодаря. Слава Богу, че имам деца. Се казах в този момент, защото просто не знам как ще да продължим с тренинга за мъдрото родителство. Само на книга не става.